Чуда, защо Петър можеше да ходи по водата. Една нощ учениците на Исус Христос пътували с лодка в морето, понеже се надигнала буря. Лодката се люлеела насам-натам. Тогава те видели някой да върви по водата към тях и много се изплашили. Исус Христос веднага им казал: „Дързайте, аз съм, не бойте се“. Петър му отговорил: „Ива, most afraid there. Господи, ако си ти, заповядай ми да дойда при теб по водата“. Исус Христос казал: „Ела!“ Тогава Петър слязал от лодката и тръгнал по водата към Исус. Исус Христос можеше да направи така, че Петър да ходи по водата без да потъне, и той може да извърши чудо и в твоя живот. Ако вярваш, напиши Амин и сподели това видео. Твоето споделяне може да промени нечий живот. Амин!